И какво става, хора? Днес ще снимаме Polar Lava Challenge. И сега с Гериан иска да се каже. Йо! Ще правим клип, както ви казах, Polar Lava Challenge. И ако ви хареса клипът, се абонирайте, снете абониране с кампанката и продължайте напред. Хора, вижте, гледам. Сега ще го изненадаме, ще му кажем Polar Lava, ще го видим каква ще е реакцията, защото казах ви от началото какъв ще бъде. Гери, има една изненада за тебе. Polar Lava! 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Колко още е лава? Пода не е лава. Си зай. Заклиш! Не мога! Коляното ми е до тялото! Хора, ще спрем клипа. Хора, вече Гериан се оправи. Добре, вече отклещи се, защото без се заклеща го Гериан. Готов е. Слонска стъпка! От слон. Добре. Хора, сега ще изненадаме. Да. Сега ще го изненадаме, гледайте. Polar Lava 5, 4, 3, 2, 1. Айде, замина. Айде, замина. Още два опита имаш. Айде, пода вече не е лава. Изстреля се като светкавица за кои спъна се падне. Добре. Спайдермен. Моля! Хора, отново ще кажем на... това не го гледайте и това не го гледайте. Ще кажем на Гериан Polar Lava отново. И ще видим каква ще му е реакцията отново. За това, че абонирайте за още такива клипове с Гериан, който има нов канал, защото го паднаха, и да му видим реакцията. Гери, това Патрик много хубав. Аз видях. Да, видях. Видях, да. Ела, ще покажа едно нещо. Виж това колело колко е хубаво. Ей, това там. Ей, тази тротинетка е електрическа, много хубаво. Polar Lava. 3, 2, 1. Айде, стъпа. Два живота. Пишете в коментарите, защото това е... Пишете, защото Гериан не ми вярва, стъпа на последната секунда. Добре. Защо казваш 3, 2, 0, 5, 4, 3, 2, 1? Дяне, Polar Lava! 5, 4, 3, 2, 1. Нямаш право само на парзалките. Защо? Няма само едно и също. Защо? Много са лесни. Ай, зачитаме го за вярно, но нямаш право повече. Хора, вижте сега. Отново ще кажем на Гериан Polar Lava и ще видим отново каква му е реакцията. Вижте сега. Той е там. И сега ще му изикам. Ще му кажа Polar Lava. Ще видим каква му е реакцията. Ето е мене. Аз зарежа телефона и... Polar Lava! 5, 4, 3, 2, 1. Браво! Хора, ако искате, пишете в коментарите или ще дам гласуване в моя канал за този клип.
дали Гериан или аз се е справил по-добре. Кой от двамата се е справил по-добре. Това, че очаквайте нещо такова в каналът ми. Това, че... Добре. Айде. Подай лава. 5, 4, 3, 2, 1. Изгоря. Или... Абе, аз като казах... Едно и той ей така и веднага... Ай, ще го броиме, че... Ко си сипал захара, че сега го изяде, ко си изсипал. Има такова. Кога ще бъде подане лава? Отдавна беше, ама ти... Хора, ето Гериан. Сега ще му кажем подай лава, както и преди малко. Лампичка. Гери? Да. Подай лава. 5, 4, 3, 2, 1. Еми, пишете в коментарите за листата, защото не видях аз много добре. Как не стъпа, бе? Ти стъпа там напред. Добре, айде, брои се, айде. Не се брои, че си стъпа, айде. Ама аз даже не стъпа. Вижте ми къде. Кликни долу, колко сантиметра е? Ами, някъде около един. Дори няма сантиметър. Аз май си... Добре, вече подане лава, айде. О, мале. Подай лава. 5, 4, 3, 2, 1. Защо винаги е... Еми като кажа едно и тогава пред не знам дали се брои. Не знам дали се брои, но... Хай, ще го броим. Не, че не се брои. Ще го броим, че е оцелял. Това не се брои. Бра, ето Гериан, мята се като не знам какво, но ето Гериан, сега ето мене зад камерата и сега. Подай лава! 3, 5, 4, 3. Добре. Пода не е лава. Спри видеото. Подай лава. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, оцеля, айде. Браво. Ето го Гериан отново. Както знаете, вече 1000 пъти се повтаряше. Ще му кажа подай лава. Ето не бе. Подай лава! 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Един живот имаш, аз имам 2. Не мога, не. Спирай. Подай лава. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Браво, ни оцеля. Това е музикален рунд. Ла-ла-ла-ла-ла. Хора, Гериан преди малко беше припаднал така, беше малко и му се спинка. Сега пляска, рови тук цветята ги опира. Не знам, ние сега сме на разстоянието, не знам дали камерите го виждат. Обаче... Гери! Подай лава! 5, 4, 3, 2, 1. Добре, оцеля.
И хора, тук сме пак при любимите ми цветя. Аз само се занимавам с цветя. Но, нека да кажем на Диан. Подай лава! 5, 4, 3, 2, 1. Айде! човек. Няма нищо. Едно на едно. Да. Сега чакай малко. Ясно е на едно място. Чакай, бе, не мърдай. Гледай нагоре. Това е лайфхак как да си смешен. Айде маймунката да се катери. Хора, отново ето Геран. По принцип сега сме едно на едно, имаме един живот и двамата. И ако някой се претрепе, има наказание за него. Това, че ето го. Подай лава! Подай лава! 5, 4, 3, 2, 1. Еми изгоря, ще трябва да поемеш наказанието. Хора, този път това не е нагласено, наистина. Това не е нагласено, този клип не е нагласено. Сега, ако се чуете, що е това? Предишния рунд паднах. Нека да си припомним как паднах. 3, 2, 1. Добре. Един живот имаш аз. Много това. Тези малки коленца. Можеш ходят на наказание. Какво е наказанието? Елата с мен. Това беше релакс. Хора, ето го наказанието. Чакайте малко от другата страна, че пече слънце и не може да се види добре. Ето го. Наказанието е на това дърво да стоиш на един крак за 2 секунди. Крака ми, левия ми крак отзад една трепери. Левия ми крак. Ако се вижда на клипа, аз го виждам реално като цяло. И... Еми хора, това наказание няма да завърши много добре, аз знам. За това, че няма да го правим, ще сложа гласуване в каналът ми, ако знам как де, защото... така де, това не го чухте, нищо не сте разбрали. Няма да е това наказанието, ще сложа гласуване, ако знам как. Пак нищо не сте чули. Клипът ще е до тук, това че... Айде, чао!